Към днешна дата русенския квартал Средна кула изглежда така. Боклуци, пластмасови отпадъци и трупове на животни са гледката пред десетки жители на квартала. Юлия казва, че сигнали до община Русе са подавани многократно. Трябва да бъдат чисто, да работят, хубаво да се стане. Всичко си трябва. А вие къде изхвърляте боклук? Един чатички фалим наварели долу. Хората твърдят, че в местността Буйна Яна никога не е минавал сметопочистващ камион. Нямат поставени контейнери, но пък плащат такса смет. Не слагат варели, куршки. Ток да има. Няма. Че някои къщи няма ток тук. Освен купищата боклуци, хората се сблъскват и с друг проблем. Мъртви селскостопански животни насред гората. Срещаме Иван в непосредствена близост до мъртвата коза. Няма в общината и където напращат чисти. Като няма варели, вие къде си схвърляте боклук? Еми, ни с трактора, почистваме и сварляме. Кметският наместник на Средна кула обеща пред екипа ни, че ще съдейства проблемите в квартала да бъдат разрешени. Това, което забелязваме, че тия сметища, които са там, се правят от именно тия живущи. И да, може да се съдейства, ще съдействам да помислим за разрешаване на техния проблем по някакъв начин. Това зависи основно от хората, които живеят там, за да пазят чистотата и мястото, което живеят, за да е по-приятно и на тях, разбира се. Община Русе също е сезирана, а екипът ни продължава да следи случая.